Борман, провинция Лимбург в Нидерландия. Аз се казвам Яница Мусиевска. А аз съм Стоичко Найденов. Ние с приятелят ми работим в представство на голяма транспортна компания в Нидерландия. Компанията е основана през 70-те години, като основната й дейност е свързана с пътен транспорт и дистрибуция, включващо международен транспорт в цяла Европа. Хладилен и интермодал транспорт от и до Холандия. Автомобилна и здравна логистика. Останалите представителства на фирмата са разположени почти в цяла Европа, като имаме и два офиса в България, но нашата кариера се развива във фирмата ни в Нидерландия. Аз съм оперативен менеджер в компанията, приятелката ми се развива и работи в отдел администрация на компанията. От тази година се обучаваме във Варненски свободен университет Чернолизец Храбър, професионално направление, администрация и управление. Избрахме Варненски свободен университет, защото не смятаме, че е нужно да се харчат безсмислени пари за прекалено скъпото обучение в Нидерландия, докато дистанционното обучение е най-добрата възможност за нас. Варненски свободен университет е престижен университет. Чрез обучението си в него получаваме всичко, което имаме нужда. Знанията, които придобиваме, са крак с времето и това ни помага допълнително в работата. Предимствата на дистанционното обучение са безспорни. Особено сега в условията на пандемия. Препоръчваме Варненски свободен университет на всички млади хора, избрали да се развиват, които живеят и работят в чужда страна.